Здравейте, адвокат Чаналова. Благодаря ви, че приехте поканата ми. Казвам ви добре дошла в канала Отвъд заглавията. Благодаря ви за поканата. Благодаря ви много. Вие, като един от, доколкото разбирам, съоснователите и ръководителите на новото сдружение Дойран 25, свиквате протестен митинг на 14 септември с искане за оставка на правителството. Така ли е? Митинга се свиква по линия на организацията Фронт за Лева. Ние също ще присъстваме там, членовете на Сдружението и всички съмишленици. Така че мисля че на този митинг ще бъдем всички будни български граждани, които да изразим своето недоволство и своя отказ от предприетите действия по въвеждане на еврото в България само след няколко месеца. Добре, имам един такъв въпрос. Да. Не ви ли смущава, понеже мен ме смущава, обстоятелството, че като че ли двойката, която управлява България в момента, Борисов, Пеевски, нямат нищо против извънредни избори. Борисов каза, че може есента да се преброим отново. Защо те биха искали предсрочни избори според вас, организаторите на този митинг? Не ги ли е страх? По отношение на Борисов, аз не вярвам в това, което Борисов говори. Освен, че е съвършен популист и майстор в оцеляването, освен, че е отдавна наведен пред своите кукловоди в Брюксел и отвъд океана, Борисов говори, както всички знаем, неща, които са му удобни днес. Утре може да говори точно противното, както ставаше въпрос за референдумите. Преди години той обясняваше и скоро беше публикуван един видеозапис в социалните мрежи, в които казва: България трябва да е държава на референдумите, трябва да се пита народа за влизането в Европейския съюз, за разполагане на американските бази. Днес той е точно на обратното мнение. Така че дали Борисов се страхува или не се страхува от протестите, аз мога само да гадая. Сега има една теза, че видите ли, тези олигарси имат интерес от това да падне валутния борд, но България да не влезе в еврозоната, защото по този начин те ще използват следващия рязък и непоносим, бих казала, за българските граждани курс лев-евро, който няма да е 1:1,95, а може да бъде 1:5, когато нямаме валутен борд, за да погасат със своите крадени пари, които са в офшорки, и кредитите, които имат тук. Разбира се, това е просто едно предположение на хора, с които съм разговаряла, нямам доказателства за това. Според мен Пеевски има интерес от провеждането на предсрочни парламентарни избори по простата причина, че той умело контролира изборния резултат и това се видя по време на проведеното пред Конституционния съд дело, приключилото дело във връзка с проверката на изборните резултати. Там има съвсем очебийни доказателства, че именно ДПС Ново начало е тази партия, която до последния ден, включително изборния ден, е сменяла членовете на секционните избирателни комисии. Има данни за безобразията, които са извършвани при гласуването в Турция, в частност. Как са попълвани списъци без примерно да речем, вписани предварително 50 човека, тъй като това е регламента в изборния кодекс относно гласуването на българите в чужбина, и изведнъж се явяват 200 човека, които гласуват, и то само за една партия. Има такива данни и по отношение на начина, по който са гласували българите чрез подвижните избирателни кутии. Там парадоксите са огромни. Всички знаем, че тези подвижни избирателни кутии се образуват на базата на предварително заявените желания да се гласува по този начин. Това обикновено са инвалиди, хора, които трудно могат да се придвижат. Всички ние виждаме, тъй като са публични материалите в ЦИК, че, например, на места има заявени 7 така желаещи и изведнъж се оказва, че гласувалите са 200, 300 и повече, и то основно за ДПС Ново начало или за ГЕРБ. Какво означава това на практика? На практика означава, че
Чрез подвижната избирателна кутия са посещавани адреси, които не са заявени предварително и се поставя въпроса защо и как ги намериха тези адреси. Или пък, че на един адрес, например, имало 50 или 100 инвалида, които са гласували. Това са смехотворни неща. Така че, според мен, едни предсрочни парламентарни избори при успехите на ДПС ново начало в последните, една нова формация, която на практика демонстрира силата и мощта си не само чрез начина, по който се гласуваше, не само чрез обстоятелството, че доста членове на ДПС на Доган напуснаха парламентарната група и ставайки независими, на практика се присъединиха към ДПС ново начало, защото по закон нямат такова право. Но особено сериозен аргумент са решенията във връзка с обжалванията на резултатите или нарушенията, допускани в районните избирателни комисии. Навсякъде Върховният административен съд безусловно подкрепи действията на ДПС ново начало. Така че според мен това дава основание на тази партия и на нейния лидер да не се страхуват и дори да имат интерес от провеждане на предсрочни парламентарни избори, надявайки се, по-скоро разчитайки, планирайки, прогнозирайки и предприемайки действия в тази посока, да станат една сериозна политическа сила с мажоритарно присъствие в следващия парламент. По отношение на Борисов, мисля, че той е доста притиснат от ситуациите около него. От една страна, неговите шефове, грубо казано, от европейските структури, от друга страна, общественото напрежение и натиска. Той не може да се определи дали работи с Русия или против Русия. Стъпките му са вече много предпазливи. И по-скоро неговите изявления са демонстрация на това, че ГЕРБ е единствената, най-силната, непреодолимата политическа сила и тя винаги ще остане такава. Разбира се, тезата му се подкрепя от обстоятелството, че почти цялата администрация, от най-ниските до най-високите нива, е изпълнена с хора, които са назначени чрез съдействието на съответните ръководства на структурите на ГЕРБ. И тези хора, за да запазят работата си, мълчат, за да запазят работата си, са готови на всичко, както и утре да гласуват за тази партия. Няма друго обяснение при този сравнително постоянен процент, който пък съответства и на броя на администрацията, която е абсолютно ненужна в момента, изключително тежка и продължава, разбира се, да се раздува. Ето, нови агенции се откриват, нови дирекции, за какво ли не. Това е начинът да се ангажира българския избирател да гласува за този, който го е поставил на това работно място, така общо казано. Да, откриват се нови хранилки. Но аз съм напълно съгласна с вашите констатации. Мога даже да дам примери, например секциите в Благоевградско, Белица, Гърмен. Там видяхме буквално пред камерата как влиза някакъв човек и казва: искам 300 гласа за Пеевски. Да. Но имаме ли път, за да излезем от това блато, след като и Конституционният съд реши да замаже положението с тезата, че е избрал неясно на какъв принцип само 2000 или 2500 секции. В Белица и Гърмен секциите май не са били сред тези. Имате ли представа, вие, понеже сте юрист и имате и свой вътрешен поглед, кой избра това число? Защо 2500, а не от 12 000 стикове, а не, например, 125 или 125 хиляди, искам да кажа, или примерно 200 хиляди? Кой имаше думата там? Думата беше на съда, защото съда е обвързан от конкретните искания, аргументите в жалбата. Величие в мотивната част твърдеше, че нарушенията са допуснати във всички секции. Конкретното искане беше да се обяви незаконността на изборите изцяло и на всички народни представители.
Разбира се, те бяха изложили подробни аргументи, тъй като аз участвах в част от подготовката на тези материали по отношение на проверените от тях секции. Това обаче не ангажира Конституционния съд да провери само тези секции. Той трябва да се ръководи само от конкретното искане. Конкретното искане и конкретните твърдения, защо изборите са незаконни в тези секции. Не мога да отговоря на въпроса по какъв критерий, на какъв принцип бяха избрани само 2000 секции, точно тези, които бяха избрани. Не мога да си обясня защо, ако тази извадка, да наречем, от общия брой секции, така се установи при проверката, че около 50% от резултата е неистински. Защо това не повлия крайните констатации на Конституционния съд? Защо това не го ангажира да извърши цялостна проверка на изборния резултат? Нямам представа. Моето лично мнение е, че решението е политическо и то целеше да удовлетвори двете страни. Тоест, тези, които трябва да са на власт, да останат, а Величие да получи едно малко парченце, за да бъде малко парченце справедливост и някакви 10 души да влезат в парламента, за да се твърди, че все пак има някаква справедливост. Според мен това решение, казвала съм го и друг път, е постановено на принципа и вълка сит и агнето цяло. Защото оттам нататък нямаше никакви други действия, които най-малкото да мотивират, да предизвикат, да събудат общественото мнение, за да реагира обществото по отношение на поведението на Конституционния съд. Защо постъпи точно така? Вие ме питате как ще се справим. В момента България е абсолютно превзета държава. Тя е превзета първо от мафията, тя е превзета от хора, които не се интересуват нито от държавата, нито от българския народ, които изпълняват поръчки, които знаят колко дълбоко са затънали в престъпления и правонарушения и които за нищо на света няма да пуснат властта. Защото това означава не само да бъдат лишени от пари. Тук не говорим за заплати, а говорим за пари под масата, за крадени пари от обществени поръчки, за крадени пари по всякакви други възможни линии, чрез които може да се така спекулира с обществения ресурс, с парите от държавната хазна, с парите от европейските фондове. Тоест, битката срещу тези хора трябва да бъде, може би, на границата на това, което ни позволява закона, защото тяхното поведение отдавна е преминало тази граница. Защото начина, по който те постъпват с нас, това презрение, това пренебрежение дори на нашите правни, на нашите аргументи, на фактите, които представяме, на исканията, на активността на гражданското общество, остават без всякакъв отзвук. Разбира се, те виждат това, примера за това в структурите на Европейския съюз. По линия на приемане на България в еврозоната бяха изпратени, и ви го казвам съвсем отговорно, стотици писма с конкретни факти, извадки от доклади, материали, които доказваха, че България не е изпълнила задължението, което прие при влизането във валутно-курсовия механизъм, а то беше да вземе мерки по отношение на корупцията и да вземе мерки да завърши съдебната реформа. Какво се случи? Една или две години след като България пое това задължение, тя беше включена в сивия списък. Съдебната реформа не е реализирана. България е на 26-то място във връзка по повод критериите и данните за корупция в Европейския съюз. Но европейските структури останаха глухи, слепи, неми по така изпратените от нас писма. Ето този пример е възприет и от българските управляващи, които в момента абсолютно арогантно се отнасят към нашето искане и нашите твърдения, че България не е готова за влизане в еврозоната. Защото тук ще се случи това, което беше и в Хърватия, и в Гърция, не дай си Боже. Ние искаме наистина данните, които бяха изпратени на Евростат, да бъдат прегледани. Ние искаме да се види действителното положение в България, а то е плачевно.
Какво става? За половин година ние изтеглихме толкова заеми, колкото до сега не се е случвало. В хазната не постъпват пари. Увеличават се на места чрез общините, местните данъци, точно по линия на такива указания, за да по някакъв начин да постъпят средства в хазната. Защото пари няма, има само разходи и към 1 януари нещата наистина ще бъдат чудовищно опасни и страшни за българския народ. Ние не сме хора, които имаме пари в офшорни сметки, нямаме имоти за милиони, така че те са отдавна качени на стълбата на Смирненски. Те са на върха. И тази българска стълба е много висока. Те вече не ни виждат. Ние сме мравчиците, които с някакви малки усилия се опитваме да разлюлеем стълбата. Ако сме малко, няма да се справим. Но ако сме всички, ще я съборим. Така че моя призив, ако мога така да кажа, да бъде още по-масово включването във всички тези мероприятия, които сме планирали и които предстоят да извършим, а те са събиране на подписи за референдум за лева, масови протести, блокади, ако трябва и барикади, които ще реализираме, уведомяване по линията на всички предвидени в правото на Европейския съюз, включително нашето законодателство, начини, обжалване на актове и решения на тези органи. Това са пътища, това са законните пътища. Затова казвам, че въпреки всичко, българският народ се съобразява с закона за разлика от неговите управляващи. Разбирам. А работите ли с синдикатите? Защото аз съм била на много протести, участвала съм в организацията, някой път съм се качвала да говоря. Помня протести от по 7, 8, 10 хиляди души, може би повече. И нищо. Но ако синдикатите, понеже вие споменахте Гърция, където има много силни синдикати, ако синдикатите се присъединят към народната воля, която разбира се е стихийна, защото един протест не може да взема решение. Той може да предизвика дебат, но не може да взема решение. Ако синдикатите минат на страната на народа и обявят национална транспортна стачка. Транспортът е кръвоносната система на всяка нация. За една седмица правителството пада, аз го гарантирам. Абсолютно. Имате ли връзки с тях или може би, както имаме основание някой от нас да подозираме, и ръководството на синдикатите са купени? Моето лично мнение е, че нямаме причина и основание да се доверим на синдикатите. И това е доказвано многократно във времето. Ако тези хора, говоря за ръководствата на синдикатите, наистина милееха за правата и интересите на хората, които са в тези синдикати, те отдавна щяха да предизвикат това, за което вие говорите. Вярно е, че организирането на една такъв акт, национална транспортна стачка или нещо друго е бавен, сравнително изискващ време процес, но това може да се случи. Ето ние сега сме в август, до септември, октомври това би могло да се случи. Аз лично имам горчивия опит. Бях на магистралата в Стара Загора, когато бяха синдикалните протести във връзка с тогава закриването на ТЕЦ-овете. Да. Тогава дойде министъра на транспорта, той застана на един мост, не дойде при нас. Аз се опитах, взех микрофона, говорих, но бях спряна от ръководствата на синдикатите, защото те искаха да се договорят, но не да защитат в пълнота интересите на работниците и служителите, които са в тези синдикати. Така че струва ми се отдавна корупцията, за която говоря, тези мафиотски подходи, които са, за съжаление, лицето на България като държава, отдавна са проникнали и в синдикатите, при ръководството на синдикатите, а не в синдикалните организации. Ние всички виждаме какво се случва, когато те влезат в парламента или в Министерски съвет или при някои от министрите, за да договарят условия. Обикновено се навеждат, приемат условията, споразумяват се видимо или невидимо и нещата приключват до тук. Така че синдикатите сами по себе си, според мен, също са зависими.
Зависими са, разбира се, синдикалните ръководства. И аз лично не разчитам на тях, разчитам по-скоро на хората. Но хората треперят за работните си места, защото ако бъдат изхвърлени, те няма да могат да издържат семействата си. И обичайно това са думите, които чувам. Защото ни питат: организирайте протестите в работен ден. Да, но хората не могат да дойдат. Те казват: ние сме на работа, ще загубим работата си, ще бъдем уволнени. А хората, които работят, за съжаление, в момента са толерирани основно такива производства, въобще такива работещи предприятия, които, за да оцелеят, трябва да се договорят с управляващите. Трябва да плащат, трябва да дават проценти от спечелени или за да спечелят обществени поръчки. Хората, които са в администрацията, София е 2 милиона. Естествено е, че тук биха могли поне 100 хиляди души да излезат на площада, но те не го правят, защото са зависими и защото не са сигурни утре дали ще могат да изхранят децата си, да платят наема си, да платят сметките си. Ето в това е проблем. Но той е проблем до толкова, доколкото хората си мислят, че биха могли да оцелеят въпреки всичко, или си мислят, че някой друг може да свърши тази работа. Това е една типична българска черта. Не искам да съм така лош пророк, но може би ще дойде времето, когато наистина ножа ще опре до кокала и когато наистина на всеки ще му е безразлично дали ще напусне демонстративно работното си място, за да дойде на площада. Но тогава наистина нещата ще бъдат чудовищно страшни. Не искам да се стига до там. И за това пиша, говоря, участвам в срещи, обяснявам. Ето, например, идеята за провеждане на референдума не изисква такова нещо. Разбира се, има много противници на тази идея. Ние се борим да запазим българския лев. Борим се чрез поставянето на въпроси, които са допустими. Обмислили сме ги. Разгледали сме ги в екипи, които сме работили месеци наред, юристи и икономисти. И то видни икономисти, и то сме съветвали с конституционалисти. Тоест, не сме си измислили въпросите тук така, нали, събуждайки се сутринта. И ако наистина успеем да се справим с този твърде висок праг от 200 хиляди подписа, които трябва да съберем за 3 месеца, ние ще можем да поставим пред българското общество въпроса: искаме ли да се напусне еврозоната, Евросъюза, да предоговорим условията, да направим референдума възможен, като вместо 200 хиляди да може 50 хиляди души да инициират провеждането на такъв референдум. И тогава да решаваме въпросите, които наистина са важни и належащи. В момента в България няма пряка демокрация. Няма, по простата причина, че изборите, това е едната от формите на пряка демокрация, по време на изборите гласа ни е откраднат, гласа ни е фалшифициран, гласа ни е мъртъв. Една фалшива бюлетина прави моя избор недействителен. Другата форма на пряка демокрация, това са референдумите. Законът така е направен, че за да се стигне до референдум е изключително трудно. Първо събирането на подписите, обсъждането от комисиите и така нататък. Ето, ние искаме да направим тези неща възможни. Тоест народа наистина да говори. Швейцария, в която нормата е точно 50 хиляди, за да се поиска референдум, е с население над 9 милиона. И там пряката демокрация работи активно, работи наистина, тя е жива. И народа решава основните въпроси, с което решение вече техните управляващи се съобразяват. При нас това е така според Конституцията, но на практика не се осъществява. Или ние говорим в една неогласена диктатура. Представете си, неогласена диктатура, наложена от мафията. Няма по-страшно от подобен политически и обществен феномен. Така, аз имам тук един тежък въпрос към вас, защото въпроса с закона за прекото участие на гражданите в държавното управление и местното, в държавната власт и местното самоуправление ми е до болка познат.
Години наред съм била член на една партия, която предлагаше също в някои моменти Да. прага да падне до 50 хиляди. Аз никога не съм била съгласна с това, но все пак да ви попитам, да оставим Швейцария. Тя е Да. една рехава конфедерация, създадена по решение на великите сили. Ние знаем какъв е бил статута на швейцарските банки и така нататък. Тя има съвсем друга история. България обаче, адвокат Ченалова, има малцинства, които са концентрирани в определени области. И в тези области, например Родопите и Лудогорието, малцинството е мнозинство. Аз съм сигурна, че примерно турските служби или македонските, или тези, които им дърпат конците още по-високо над тях, не само, че ще се възползват, те предварително ще работят кампанийно за сваляне на този праг. Защото, извинете, 50 хиляди подписа, че даже и 100 хиляди подписа, както показаха последните парламентарни избори, те се купуват. Нали така? Да. Мога да припомня още секции, припомних тук две, в които имаш 100% етнически вод за една партия. Няма ли да стигнем, вместо да изпишем вежи, да извадим очи? Мога да дам пример. 1991 година в Косово се провежда референдум за отделяне, независимост, въвеждането на албански език в публичния живот, в съдилищата и така нататък. Референдума е отхвърлен. Но 2008 година, 17 години по-късно, когато Косово обяви независимост, великите сили, западноевропейците имам предвид, се позоваха на оня референдум, в който при 87% активност 92% от албанците са гласували за отделяне, защото сърбите там бяха 10% от населението. Тоест веднъж създаден един референдум може не само да разруши държавата, той може да бъде използван от външни сили в ущърб на държавата. Разправаха сърбите, че референдума първо не е проведен по правилата, по закон. Второ, ако един референдум не бъде проведен до 6 месеца или една година, то отново трябва да се проведе и така да... Не. Никой не обърна внимание на сърбите. Западните държави се позоваваха на този референдум 17 години по-късно. Така че на мен ми се струва, че референдума е нож с две остриета. Айде да не си играем с огъня. Вижте какво става. Ние имаме толкова референдуми. Аз съм участвала в почти всички подписи, с изключение на подписката на трупата на Слави и подписката на Плевнелиев. Но Станишев в 2013 година събра над 800 хиляди подписа. Слави Трифонов и той някъде там огромни числа, 5-600 хиляди. Плевнелиев също имаше много над 500 хиляди гласа, като подписка, говоря. Възраждане. 18-та година събраха над 200 хиляди. Преди 2 години събраха 604 хиляди подписа. Значи, могат да се съберат и 200 и 400 хиляди подписа, когато идеята е достатъчно завладяваща, достатъчно значима за голяма част от народа. Не мислите ли? Да, първо, значи събирането на подписите, на определен брой подписи, не означава, че референдума ще бъде произведен. Какви са гаранциите за това, че няма да бъде осигурена възможност на хора с нечистоплътни цели и интереси да използват механизма на референдума за постигане на тези цели? На сепаратистски цели искам да кажа. На сепаратистски първо... цели при провеждане на местни референдуми там решаващата фигура е кмета и съответната РИК или Общинска избирателна комисия. Как ще им въздействаш? Могат да решат в тези две области, да речем на България, турски език да стане втори официален език, например в съдилищата. Какво правиме тогава? Особено ако външна сила, Щатите, Германия, Турция, обяви, че признава този референдум за легитимен. Първо, има създадени прагове по отношение на в момента действащия закон. Гласи така. Референдума е действителен, ако в него са гласували толкова, колкото са гласували при предходните парламентарни избори.
Затова казвам, че дори да бъде прият въпроса за допустим, участието на тези, които ще изразят волята си, не е 50 хиляди, колкото ще предложат, а толкова, колкото са участвали в предходните парламентарни избори. Но аз Тоест, говоря за местни референдуми. За местни референдуми. Те са много коварни. при местните референдуми все пак имат, значи при тях също има ограничения. Така както да речем въпроса тъй като често се поставя, го давам за пример, как могат да бъдат отделени териториално области от България, например, и да преминат към друга държава. Това са въпроси, които не могат да бъдат поставени за разглеждане от такъв референдум. Защо? Защото в Конституцията изрично е посочено, че това е въпрос, който подлежи на решение единствено и само от Велико народно събрание. А в Закона за прякото участие на гражданите пише, че национален референдум, говоря за национален, се произвежда само по въпроси, които са от компетентността на Народното събрание. По отношение на български език, това е въпрос, който е уреден в Конституцията. Не може на местно ниво, чрез местен референдум да се решава този въпрос. Затова има такава бариера, която урежда дали един въпрос е допустим или не е допустим. И в този смисъл има вече законови гаранции, както в Конституцията, така и в Закона за прякото участие, които не дават възможност да се случи това, за което вие говорите. Да се вземат такива произволни решения по въпроси, по които няма как да се решават нито от местните общински съвети, нито от областните управи, нито дори от едно обикновено народно събрание. Това са гаранциите на закона и уверявам ви, сме мислили за това. Добре, надявам се, аз ще оставя този въпрос, защото това е дълъг дебат. Той в Косово нямаха право на такъв референдум, но те си го проведаха. Но това беше 1991 година, както и да е. Смятам, че провеждането на референдум при изискване за 200 хиляди или когато трябва да е задължителен за над 400 хиляди подписа, е напълно допустимо. Дадах примери с подписки, които са събирали 2 пъти повече от 400 хиляди. Това ли е трудността? Аз мисля, че точно този момент по-добре да не се пипа. Имате ли идея дали са необходими други поправки в този закон за прякото участие на гражданите, например? Може ли да се предвиди да се внесе промяна, която задължава председателя на Народното събрание да приеме предложението за референдум, както стана с предложението на президента Радев, и ако го отхвърли, да напусне поста си? Примерно. Няма как да бъде прието такова изменение на закона по простата причина, че председател на Народното събрание не е органа, който преценява какво да направи с предложението за референдум. Това се прави единствено и само от Народното събрание. И това е разписано в закона. Закона казва кои са субектите, които могат да инициират произвеждане на национален референдум. Президента, Министерски съвет, общинските съвети чрез инициативен комитет и подписка, инициативен комитет чрез граждани и подписка. Тоест, във всички тези случаи има специална разпоредба в закона, член 13, след като постъпи едно такова предложение и то се регистрира в специалния регистър към Народното събрание, Народното събрание осъществява контрол по допустимостта на поставените въпроси. Така че няма как да въвеждаме изискване председателя да бъде освободен, ако извърши такова нещо, защото това не е негова работа. И аз съм убедена, че Конституционният съд сега в очакваното решение по повод този подобен акт на председателя Киселова ще изложи подробни мотиви, че всъщност председател на Народното събрание не е колективният орган, оправомощен от закона да извършва този контрол. Но могат да се направят други изменения. Например, каква е процедурата сега? Трябва да се съберат 200 или 400 хиляди подписа и едва тогава Народното събрание да се произнесе.
Разбира се, има и много други предложения да се облегчат процедурите и така нататък, но това е дълга тема, която няма как да обсъдим в рамките на днешния разговор. Добре, благодаря ви много, адвокат Ченалова. Аз ще следя с голям интерес вашата дейност в Сдружение до Иран 25. Само един още въпрос, съвсем кратък. Кога регистрирахте Сдружението? Регистрирането е неформално. Ние в момента провели сме учредително събрание, но все още не сме го вписали в регистра на юридическите лица с нестопанска цел. Извършваме дейност. Това не е в противоречие на закона, тъй като към момента той има неформален характер. И ако ми позволите, само с едно изречение да поканя всеки, който иска да събира подписи, да потърси подробна информация на страницата на Дойран 2025 или група Дойран 2025 или сайта на Референдум за българския лев, откъдето може да се снабди с бланка за събиране на подписи и да получи подробна информация, както и да призова българските граждани да положат малко усилия, за да успеем в тази трудна, не бих казала неравна битка, защото в крайна сметка ние сме българския народ, не сме 240 души, не сме управляващите и сме огромна сила. Благодаря ви много. Ще бъда на 14 септември на площада адвокат Ченалова. Желая ви успех във вашата благородна дейност. Благодаря ви от сърце.